Уважаеми господин министър, Велинград е балнеологичен и климатичен курорт с национално и международно значение. През 2019 година е одобрен Общия устройствен план на Велинград, с който не е изпълнено изискването по член 28 от алинея 4 от Наредба 7 на 22 декември 2003 година за правила и нормативи за устройство на отделните видове територии и устройствени зони, а именно не по-малко от 20% от територията на курорта да е отредена за озеленени площи за общо ползване. Член 61 от Закона за устройство на територията гласи: Алинея 1: в териториите на общините се устройват озеленени площи, обединени в зелена система, като средство за подобряване на микроклимата и хигиенните условия за организиране на отдиха на населението. Алинея 2: основа на зелената система са озеленените площи за широко обществено ползване, предназначени за трайно задоволяване на обществените потребности от национално и общинско значение – паркове, градини, улично озеленяване. Предвид изложеното, моля да отговорите кой и как гарантира изпълнението на разпоредбите, след като съгласно член 215, алинея 6 от Закона за устройство на териториите, общите устройствени планове и техните изменения не подлежат на обжалване според настоящото законодателство? Благодаря. Благодаря Ви, господин Таслаков. Заповядайте, господин министър, да отговорите на поставения въпрос. Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Таслаков! С Решение номер 14 от 15 октомври 2020 г. на Конституционния съд на Република България, обнародвано в Държавен вестник брой 92 от 27 октомври 2020 г. и влязло в сила на 30 октомври 2020 г., разпоредбата на член 215, алинея 6 от Закона за устройство на територията, която е обнародвана в Държавен вестник брой 1 от 2001 и последно изменена в Държавен вестник брой 62 от 2020 г., съгласно която общите устройствени планове и техните изменения не подлежат на обжалване, е обявена за противоконституционна. Във връзка с решението на Конституционния съд със Закона за изменение и допълнение на Закона за устройство на територията, обнародван в Държавен вестник брой 16 от 23 февруари 2021 г., се създават нови алинеи 12 и 13 към член 127 от Закона, съгласно които общият устройствен план може да се обжалва по реда на член 215, алинея 1 в 14-дневен срок от обнародването му в Държавен вестник на акта за одобряване или приемането му от собственици на недвижими имоти, непосредствено засегнати от неговите предвиждания. Непосредствено засегнати от предвижданията на общия устройствен план недвижими имоти са имотите, за които е предвидено изграждането на обекти публична собственост на държавата или общината, или за които се установяват ограничения на собствеността с цел защита на обществени интереси, опазване на околната среда и човешкото здраве, опазване на земеделски, горски защитени територии и защитени зони. По този начин в нормативната уредба е постигнат баланс на обществените отношения, като са гарантирани правата на достъп до информация, участие на обществеността при вземането на решения и достъп до правосъдие. Благодаря. Благодаря Ви. Желаете ли реплика? Заповядайте, господин Таслаков. Уважаеми господин министър, Велинград е една от перлите на българския туризъм, известна като спа столица на Балканите. И проблема, който поставих, не случайно акцентираме върху общия устройствен план и това, че няма достатъчно зелени площи и местната власт, да кажем, прекалява с разрешенията за застрояване. И очаквах от Вас, извън това, което законовата нормативна база, да поемете някакъв ангажимент като министър на регионалното развитие и благоустройството, да разпоредите на подопечните Ви дирекции да извършват по-строг контрол